видео ще ви покажа ролатор-проходилка за много тежки хора. Той издържа до 200 кг, както виждате изглежда по този начин. Спирачките са ето тук от двете страни, като те може да се блокират, за да няма никакво движение на ролатора. Трябва да щракне както случай и така се отпуска. Седалката на ролатора може да се вдига. Тук от тази част има джобче за лични вещи, пари, ключове, телефон. Кошницата може да се маха, да се вади и също така ролатора се сгъва по ето този начин и си се разгъва съответно. Височината му може да се регулира. Ето тези двете наподобяващи звездички, които виждате, те си се развъртат и вадите болтчето, като после тази част я вдигате или сваляте, зависи какво искате, и вкарвате болтчето отново. И при някакви други въпроси не се притеснявайте да се свържете с нас.